Две групи, извършвали кражби от автомобили, са били задържани в четвъртък сутринта от варненските полицаи. Трима души са заловени със съдействието на общинска полиция след серия кражби на катализатори, като посегателствата са ставали в местността почивка. Един от задържаните е бил арестуван за същото деяние преди по-малко от две седмици. Лицата са 18 годишен от Шумен и другите двама са съответно 19 и 20 годишни от град Варна. Шуменецът е познат на полицията. На 2.7, също в момент на кражба на катализатори, е бил задържан от екипи на второ районно. За първия случай има образовано досъдебно производство и повдигнато обвинение. Последния случай също е докладван на районна прокуратура и продължаваме работата с задържаните лица. Втората група се е занимавала с кражби на вещи от автомобили след счупване на някои от стъклата на превозните средства. Чести обекти на атака са ставали паркирани таксиметрови коли. След планиране на полицейска операция, един от извършителите е задържан веднага след кражбата, заедно с отнетите вещи. Той е от Стралджа на 26 години, осъждане, като преди месец е излязъл от затвора. Другите арестувани мъже са на 27 години от Мездра и на 23 години от село Венелин, община Долни Чифлик. Гастролери, още от първите посегателства, които бяха, ние достигнахме до извода, че не са наш контингент и започнахме работа по установяването им. Получената оперативна информация се установиха лицата, просто трябваше да бъде доказана тяхната престъпна дейност, както и направихме. Едно от лицата е хванато в момент на кражба. Разследванията срещу двете групи продължават, по случаите са образувани досъдебни производства.